Ден 19. Стабилизатор на съня и презареждане. Кога може да приложите тази рецепта? Преди дрямка. Когато искате бързо презареждане. Ако чувствате, че батерията ви е постоянно изтощена. Ако лесно се събуждате по време на сън. Ако не се чувствате освежени, когато се събудите. Можете да изпиете дозата преди да заспите или след сън. След силно натоварване, когато искате да възстановите силите си. След като изпиете шота, може да полегнете. Дори и да не заспите, той ще донесе своите предимства. Необходими съставки. 3/4 чаша прясно или размразено манго. 1/8 чаша пресен копър. 1/4 чаша нарязана краставица. Половин чаша грубо нарязана маруля. Половин чайна лъжичка чист кленов сироп, по желание. Прекарайте всички продукти без кленовия сироп през сокоизтисквачка в посочения ред. Добавете кленовия сироп и разбъркайте. Изсипете в чаша и сервирайте. Рецептата е за 1-2 шота. Изпийте на разстояние от 15 до 30 минути с друга храна или напитка. Използвайте само 100% чист кленов сироп. Време е за активно здраве.